Къде си, мамо? Къде си? О, не, лудия ми син идва. Трябва да се скрия някъде преди да ме е намерил. Време е за твоя край, мамо. О, не, той идва. Къде да се скрия? Къде да се скрия? Мамо, не ти остава много. Сетих се, ще си сложа ето тази маска на горила и той няма да ме намери. Къде си, мамо, Здрасти! Извинявай, господин горила, виждал ли си майка ми? Не съм. Абе, извинете, че ви прекъсвам, ама сине, виждал ли си майка си, че ми трябва една маска на горила на маймуна? Ето е маската, я дай. Оп, мерси, отивам на концерта, айде, чао. Ето те и тебе, с Богом, мамо! Здравей, маме! О, не, отново досадния ми син. А какво има? Маме, виж какво си имам, кошничка! Браво, и какво от това? Поговорката гласи, маме, че ако искаш да ти е мирна главичка, сложи нещо в тая кошничка. Какво? Просто сложи нещо в кошничката. Ето ти кремче. Не е това, трябва да сложиш друго нещо. Ето ти дистанционното. Не, и това не е, друго нещо. Добре, какво да сложа? Сетих се, ето това цветенце. И това не е, маме. Откъде да знам какво трябва да сложа в тази тъпа кошничка? Подскажи ми малко, ако обичаш. Ами трябва да сложиш нещо, което да ме накара да забравя, че излизаш с друг мъж и тати не знае за него. Ами така кажи, бе, сине. Заповядай, ето. Благодаря. Ще дойда после с по-голяма кошничка. Айде, чао. Мамо, изгониха ме от работата ми. Какво си направил? Ами не знам, казаха ми, че съм бил много страшен. Че съм луд и че съм психично болен. Аз не съм луд, мамо, аз съм си добре, аз съм окей, аз съм наред, всичко е наред с мене, аз съм добре, мамо, добре съм, мамо! Никой не иска да ми повярва, че не съм луд! Нищо ти няма, според мен си окей, да. Те са ще видят чефовете ми. Сега се връщам на работа и един по един ги почвам ги. Ако ме питат полицаите кой е това, ще им кажа, че не го познавам. Да. Тате, имам един проблем. Аре, казай по-бързо, че гледам матча. Ами има едно момиче в училище, аз много си я харесвам, ама тя не ме забелязва, тате. Слушай са, сине, отиваш при нея и казваш: скъпа, имам супер много пари. И тя ще бъде твоя завинаги. Ама тата, аз нямам пари никакви. Ами тогава ще остане с куклата ти в гардероба ти, която ти купих за рождения ден. Остави ме сега да си гледа матча, бах ти детето. Мразете, аз тогава ще стана гей. Гоу! Yes! Какво каза? Мамо, напишках се. Какво, не можа ли да използваш туалетната? Мамо, ама ние нямаме туалетна. Чакай тогава, къде си ходил по голяма нужда? Ами по-добре да не знаеш. Здравейте, хора! Познайте думата, започва с К и завършва на А. Ще ви подскажа. Тя те наблюдава където и да си. Ако тръгнеш да ядеш нещо, тя те вижда. Виждате! Не можеш да поиграеш дори и на компютъра, защото тя те гледа. Но слава богу, че тук няма такива неща. Ти па ще кажеш, че нема. Ето току-що купих една. Айде да видим сега какви вършиш по цял ден. Аз сме само аз и книгата. Мамо! То викаш ме от качалка в библиотека, не трябва да викаме. Добре, извинявай. Иска да ти кажа, че изкарах шестица по математика, мамо. Добре, само спри да викаш. И ме поканиха на рожден ден, мамо, на моя най-добър приятел. Прете да говорите, ще ви изгоним. Добре, престани да викаш. И да знаеш, че си намерих цели 10 лева на върната. Последно предупреждение, спрете да говорите. Ти не ще ни изгонят, това е библиотека, не се говори силно. Добре. Няма да ни изгонят, спокойно, да знаеш, че срещах днеска най-добрия ми приятел. Изгониха ни. Захлих ли бе, човек? Вече нямаш книжка в дясната ръка, взеха ти. Да, но има бръчка. Ело ми бе! Мамо, искаш ли да си направим едно селфи, една снимка? Аз с грозни хора не се снимам. Жалко, защото няма да ме видиш повече, намерих си богата жена във Франция. Синко Мамо, кучето ти изяло маската ми, на нищо не прилича. Въобще не ми пука. Живота е гаден. Аре, стига си ревал, бе, какво ти става, бе? Голяма работа, това е една маска просто.
Чарли, къде си, Чарли? Ела да хапнеш, Чарли. Сине, виждал ли си Чарли, кучето ми? Ами продадох го. Какво? Аре бе, какво толкова голяма работа? Това е едно куче просто. Скъпа, случайно да си виждала сина ми, че ми трябва за една работа да ми помогне? Изгони го в гората. Какво? Аре бе, голяма работа, това е просто една гора, какво толкова мога да стане просто?